Бих искала да напомня за това колко е важен приемът на вода, т.е. не конкретно течности, всякакви. Например, соковете не са много подходящи за набавяне на течност в тялото, защото знаете, че те съдържат доста добавена захар, която изобщо не е полезна. Затова най-добре е да се набавяме нужната течност и хидратация, главно с вода, не сокове и чайове, ами именно вода. Това е изключително важно, за да може кръвта ни да е достатъчно разредена и да не се сгъстява, защото когато тя се сгъстява, това усложнява и самата работа на сърцето да я движи един вид. И трябва да се набавяме естествено нужното движение на ден, минимум 30 минути горе-долу. Може да е разходка, тичане, някакъв спорт, което пак спомага за правилното функциониране именно на сърцето. А това е много важно.